Хайде, деца! Хайде столчета, поспрете. Това да им кажем на столчета. Хайде, Мише, хайде столчета, поспрете. На вагончета станете. Нещо машиниста ни изморен. Качвайте се под ламина. Тръгва детската градина. Пуф-паф, иде влака. Балави деца не чака. Така, ти пътувал ли си с истинско влакче? Да. Питай Мишо. Сега ще ти кажа. Сега ще ти кажа, аз съм малък пътник, малък нунак. Да прави път пътувам, сам съм изчезвал. Пирам пред кишето, чакам своя ред, моля и за мене билет. Моля, сядай, ще се Тръгва детския влак, разбира чудак, запътя лети към далечни страни. Избери си вагон с мечти милион и една звезда, огромен муфон. Хайде пътува влакчето, пуф-паф, пуф-паф, пуф-паф. Тръгва детския влак, приказния чудак, запътя лети към далечни страни. Избери си вагон с мечти милион и една звезда, огромен муфон. Мишата първа гара. Горска полянка. Ставайте, вземи се, аз съм вашето седече на ръбърната кукиче. Мъничките менушки. Дай да се менушки. Хубаво, хубаво. Така, добра се. Менушки ме идват, нека ми се полюбов, да ми сласка, да ми бъде ума. Браво, чудесно! Давай, завърти се горе.
на разходка гората. Наближаваме гара на разходка в гората. Сега ще ви разкажи героя от Мика Сметен. Хайде, скок, подскок. Защо? Защо? Виждам тревата зелена. До изворчето с вода студена. Без да искам си намотам силно лявото кръче. И сега ми е студено. Хайде сега децата за лудото. Хайде ще изпеят. Хайде правички. Заборихте ли се? Хайде да изпеяме за лудото зайче. Да му се скараме с пръщи. Ех, че лудо зайче, зайче много знае, лопата нагази, никак се не пази. Лопата нагази, никак се не пази. Брейче лудо зайче, виж го мило майче, щом ушем запигне, не можеш да го стигнеш. Щом ушем запигнеш, не можеш да го стигнеш. Браво! А сега Никол ще ви каже със своето мече едно много хубаво стихче. Хайде, вземи си мечето, Ники. Хайде. Така. Ах ти! Силно. Ах ти, мече. Нямаш да стане. Сега ще построим къщичка за Мечо. Готови ли сме да направим къщичката на Мечо? Хайде, къщичка. Станете прави да направим къщичка на Мечо ще направя аз. Къщичка на Мечо ще направя аз. Ето го чуче, чука, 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 чука. Ето го чуче, чука, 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 чука. Столченце на Мечо ще направя аз.
точно. Хайде, обикаляйте, патенци. Обикаляйте. Имате ли си крилца? Така. Плувайте, плувай пръщета. Плувай. Ръчичките. Хайде ръчичките. Хайде ръчичките. Добре. Хайде, патенце. Браво, Йоанна. Още. Дикците. А сега патенцата имате си хубави думички. Сега ще ги кажат на майките. Може се научили. Хайде, Илиянче. Започвам. Хайде, Илиянче, патенцата. Силно. Мама Белгушка. Силно. Пляска с крилца. Смел. Смел бъди, паструшко, по-смел бъди. Па. Хайде, Иванче, с силното връче. Кой не ме познава, пак те прави. Пляскайте, майки! Браво! Сядайте си. Сядайте си. Да, патенцата, той е много приятно да плуваш на бистрото поточе. Силно. Търпа. Силно. Сърко. И стигна пак, но какво ми написа? Да речме това не се спраши, да или паде палета. Браво! А сега ще играем на майките една много хубава игра, която се нарича "И в гората бяхме". Хайде на две крачета да наберем на мама си живо. Хвалете се за ръчички. Машиниста, хайде на машиниста. Нали искате да дареш на мама да се даде? Хайде на едно. Хайде на разходка, отиваме. Отиваме да берем я на мама. Движете кръчета, движете.
Сядайте. Вики. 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 Последна гара на нашето влакче ще бъде чудна мама. Сега ще изпеем ало, ало, мамо, за да я повикаме да дойде. Готови ли сме? Телефончето взимаме ли го? Взимай, бъди го от джобчето телефона, го Дайте дайте. телефончето. Хайде да се обадим на мама. Ало! Ало! Мамо! Плаче малко бебе само. Ало! Браво! Мамо! Плаче малко бебе само. Твоето мъничко човече, мамо. Градината отива рано. Твоето мъничко човече, мамо. Градината отива рано. Телефонче. Ало! Ало! Мамо! Искам ти да дойдеш рано. Ало! Ало! Мамо! Първа да ме вземеш, мамо. Твоето мъничко човече, мамо. Градината отива рано. Твоето мъничко човече, мамо. Градината отива рано. Пак телефончето. Ало! Ало! Мамо! Искам ти да дойдеш рано. Браво! Хайде да поздравим майките. Добре. Ами Стефаница. Хайде, твоето хубаво. На мен ми се пише. Хайде, давай. Кажи сега за мама. Колко? Колко? Айде, как беше? Колко много? Много аз не слушам. Кажи колко обичаш мама. Покажи колко обичаш мама. Хайде те. Покажи с ръчички. Нищо, че мама я няма. Айде, обърни се и кажи. Кажи на всички колко много обичаш мама. Айде. Айде. Колко много аз? Айде. Аз обичам. Еми, ще го кажеш. Ще го кажеш ли? Айде де. Искаш ли да го кажеш? Не, защо? Кажи го да си. Айде заедно. Айде колко много аз обичам. Колко много аз обичам мама. Криси, Иво и Александър. Не искаш ли? Криси, Иво и Александър. Нищо да го кажеш. Седни си на стола. Това бъде от вас. Айде да посъдим. Да. Айде седни си. Така, сега тримата. Тук. Иво. Тук до Александър. Хайде, Криси, започна. Нали ще кажеш сега стихчето. Хайде, Криси, започва. Как няма да го кажеш? Ще го кажеш. Няма да го кажеш. Така, Криси, започва. Силно добро. Я ме убила. Я ме гамила. Мамо. Не, папа. И ме е голяла.
Добричката се ничка. На света е ничка. Тя е? Каква беше? Добричка. Най-добричка. Кайде, Александра, ти сега? Със силното въобще. Благодаря. Благодаря ти, мамо, за твоята обувка, за майчината работа, за майчината. Браво! Ще го кажеш ли? Кой беше така, ами моя мамо, да изпеем, че си най-добричка на света. Станете право всички. Хайде, сега да видим. Хайде, Кой най-много обича майка хайде да си? видим сега. Сега ще го знаем. Ще ме е най-хубаво. Който пее най-хубаво. Моя мамо, най-добричка на света. Да си жива, здрава, мамо, за напред. Да ти бъдат дните сладки като мед. Да си жива, здрава, мамо, за напред. Да ти бъдат дните сладки като мед. Ето сега. Това беше ми майки, от нас честит празник, да бъдете живи и здрави и винаги да ни идвате така на гости. Така.